Видинската детска градина Русалка посрещна гости от Италия, Полша и Турция за първа образователна практическа среща. В продължение на цяла седмица детското заведение провежда поредица от мероприятия, част от проект «Щастливи деца, бъдещи STEM иноватори и изследователи», по който са координатор. Много сме щастливи да съобщим, че спечелихме проект по програма Еразъм Плюс на Европейската комисия. Името на проекта е «Щастливи деца, бъдещи STEM изследователи и иноватори». Проектът е с продължителност 2 години. Започна от 1 януари 2024 и ще продължи до 31 декември 2025 година. В рамките на проекта участват 4 държави. Ние с детска градина Русалка като координатор на проекта, за което сме много щастливи, и представители на Италия, училище с детска градина в град Искитела, Пулия, представители на детска градина номер 5 в град Пулави, Полша, и представители на частно училище с детска градина в Невшехир, Турция. В рамките на проекта ние трябва да осъществим 4 взаимни визити, посещения, всяко по 5 работни дни, което е по определена тема. Първото посещение е тук при нас като координатори, за да можем да зададем начина, по който ще се работи и това, което е важно да направим за децата. Основната цел на проекта е развиване на STEM умения от децата в предучилищна възраст, чрез изграждане на иновативна творческа среда и на базата на обучение в областта на науката и технологиите. Обучението е на база методите учене чрез игра и учене чрез правене. Целта на проекта е да покажем начините на провеждане на STEM образованието в предучилищна възраст, което доскоро звучеше много така футуристично, но всъщност детска градина Русалка набра голям опит от 2 години насам, участвайки в националната програма на Министерство на образованието и науката и конфигурирайки 2 STEM центъра в 2 сгради, ние започнахме нашите малки, но сигурни стъпки в STEM образованието за предучилищна възраст. Естествено, то става чрез игри, чрез упражнения, чрез практики, които ние правим с децата под формата на игра, на експерименти. Те научават неща от географията, от астрономията, правят опити по химия, правят опити с вода и всъщност за тях това е много интересно. Проектът цели още изграждането на среда за обучение, основана на STEM подхода, чрез създаване на кътове и оборудването им с подходящи инструменти, материали и игра. Ние се отдалечаваме от репродуктивната форма на образование, която беше наложена в предишните години, казва още директорът на детското заведение Красимира Виденова. В която децата трябваше само да възпроизвеждат стихчетата, които са научили, да разказват приказката, за която са мотивирани да кажат, да изпеят песничката. Сега напротив, те не знаят често какво може да им се случи. Това е експеримент и те сами виждат резултата. Те се научават да работят заедно, да оборват идеите си и да постигат в малки групи заедно решението си. В рамките на днешния ден малчуганите от детското заведение имаха възможността да участват в забавни STEM игри, чрез които по забавен и увлекателен начин те трупат знания и умения в областта на науката и технологиите. Не може. Не може. Така. Не може. Я да се пробвам да сложа вътре малко какво. Какво е това? Днес ще видим STEM игри в 3 групи. Първа група 3-4 годишни, втора група и 4-та група, която е на бъдещите първокласници. Игрите са много интересни. Ракета, регата с лодка, сапунена картина. Утрешния ден ще присъстваме на STEM упражнения. Те са малко по-различни, защото там залагаме на практиката.
т.е. това, което децата вече са експериментирали, да могат да го разширят чрез малко повече практика. STEM упражненията ще бъдат в сграда Здравец, филиала на детска градина Русалка. Ще се проведат във всичките групи, те също ще бъдат много интересни. В четвъртък ни чака една много интересна сесия по проекта, нарича се Пътуване през Вселената. В пътуването през Вселената 5-годишните деца ще покажат как ще научат за планетите и за космоса, какво може да се случи на едно дете, когато попадне някъде на странно място. Няма да разкривам повече тайни. Гостите ще бъдат провокирани да участват в състезание по редене на конструктор, в което деца ще се изправят срещу учители. Ще бъдат подсигурени и награди, но това не е най-важното, коментира още Красимира Виденова. Най-голямата награда всъщност за гостите, т.е. вече за нашите партньори, е, че ние сме заедно, че те виждат Видин, виждат вече красотите на нашия град. Те виждат колко сме напред в STEM образованието и в организирането на образователните дейности в детската градина. И може би едно от другите най-големи постижения, които очакваме да се сбъднат, е, че наред с проекта, ние се надяваме да станем едно щастливо семейство от учители, които ще пренесат опита и знанията от местата, на които присъстват в техните институции. Програмата на работната среща във Видин продължава до 17 май включително.